Хей, здравейте, приятели, аз съм Иван Василев и в днешното видео ще ви покажа един страхотен метод, с който да редуцирате болката в гърба, т.е. в зоната на кръста, и да подобрите вашата мобилност. Хубавото е, че този метод е подходящ за всеки и всеки може да го прави в домашни условия. Какво представлява? Методът се нарича L-DOA. Това е един специален метод, който френски кинезитерапевт Ги Боер го демонстрира през годините, за да удължи гръбначния стълб, използвайки фасциите. Фасциите са увивките на мускулите и когато ги поставим по определен начин, ние можем активно да направим декомпресия на нашия гръбначен стълб, нещо за което много хора имат нужда в домашни условия. Какво ни трябва? Трябва ни една стена и трябва да се приближим максимално близко до нея. За целта аз заставам колкото се може по-близко до стената, дупето трябва да е опряно хубаво на стената, ето по този начин, и от тази позиция, ето така, заставате. Тези от вас, които не са толкова мобилни и ви трябва тази да отиде по-назад, може да застанете малко по-назад, но опашната кост, ето тази зона, където е седалището, трябва да седи в контакт с земята през цялото време. Не трябва да е повдигната ето по този начин, трябва да е максимално сложена назад и надолу. Аз лично ще използвам максимално да се приближа към стената, така че дупето ми да се докосва и опашната кост, кръстовата кост, да се докосва отново в земята. Краката се завъртат навътре. Ето по посока един към друг, палците се докосват и отиват надолу към земята. Ето по този начин, а петите са максимално нагоре и бутаме с тях. По този начин се разтяга цялата фасция от задната верига. От тази позиция главата я репозиционираме да дойде ето по този начин. И погледа, нещо много важно, погледа също е част от тази система и е важно да седи, да погледнем към гръдната кост. От тази позиция изпълваме ръцете нагоре, над главата, хубаво, и палците на ръцете ги изпълваме ето по този начин и пръстите. Максимално хубаво отваряме навънка, брадичката надолу и погледа към гръдната кост. И бутаме. С петите бутаме нагоре, с пръстите на краката надолу, с ръцете и с дланите бутаме в другата срещуположна посока и с таза надолу към земята. Главата също бутана там. Хубаво задържаме за около една минута и след което много бавно и контролирано излизаме от самото движение. Крак по крак пускаме и плавно излизаме наново. По този начин ние караме нашите мускули да работят в крайния обем на движение и да стават силни, и по този начин удължаваме междупрешното пространство, като правим активна декомпресия, а не пасивна. Пасивна е, ако се хванем на един лост и увиснем, нашето тяло се удължава от гравитация. А така ние работиме като гравитация, създавайки мускулна сила и стабилност в зоната на L5S1. Съответно, този метод може да се изпълнява 3 до 5 серии по една минута. Правете го почти всеки ден, поне по една серия, за да има натрупване и да се чувствате по-добре. Това, което ще забележите, вашето тяло ще започне да се изправя все повече. И ако имате болка в кръста, която е свързана с навеждане, трудно вие се навеждате, да клякате и кръста ви боли, то този подход ще ви помогне много. Ако видеото ви е харесало, дайте по един лайк и го споделете с повече хора, за да може да помагаме да намалим болката в зоната на кръста.